Направо ще ти скъсам ушаците. Малко по-налево, Зорка. Добре, малко по-налево. Завърти малко, че се заклещих. Добре, бе, ще завъртим, бе. Какво искаш сега? Питам те, какво искаш сега? Ще се правим на обидени ли? Няма си обръщай внимание. Ще ме слушаш ли? Що ме излагаш? Питам те, що ме излагаш? Ти направо ме злопоставяш, бе. Какво? Ще ме слушаш, като ти говоря. Не обръщай гръб. Гледай ме в очите. Ще разменяш шапките, така ли? Значи ще се нервираме, ще отрежеш всички квитанции, аз ти казвам. Ще лиша от всичко. Не мога, бе! Не мога, бе, Марчо, бе! Не знам какво ми става! Не мога да дигнем фърчилото! Георги, това дедата става вече навик. Не мога, бе, Марчо, бе! Много ми е мъчно за Левски. Толкова съм се напрегнал, че не мога да мислим еротично. Вземи се, стегни и си изпълнявай съпружеските задължения. Не го казвай на мен. Кажи го на който трябва. Какво се правиш, те глух? Не чуваш ли? Трябва да питам Мая Бошка. Мая Бошке? Кажи, маме. Какво се прави в такива ситуации? Слушай, маме, тук съм всичко чух. Не се притеснявай, чедо, на всеки може да се случи, човешко. Мара слага дърпа завивката, не ме отвивай, ма. Мама тук сега ти е приготвила микички с мас. Да ти дойдат силичките, чедо. Добре, маме, добре. Маме, дай малко чайче. Не съм го забравила, майче, запарила съм ти чайче от камби, сушени камби. Сложи ли вътре крило от прилеп? Да, маминце, не съм забравила. Мара, ти сега си придирала, какво ми изтощаваш рожбата с твоите похотливи мераци? Я се изнасяй там да купиш каймичка да опража кюфтета за довечера и да смениш накладките на голфа, чули, ма? Не го ли видиш, Жорито е в депресия, ма? Не разбрали, че му е мъчно за Левски. Че ли какво ти каза Мая Бошка, бе? Не разбрали, че са в компресия, бе? Компресия, депресия, се ми е тая. Пуснала съм го на празна врата да вкарва, а той... И аз имам нужди. Айде, ма стига ревама, нужди имала. Аз нямам ли? Знаеш ли за моите големи нужди? Ама не рева, стискам зъби. Писнахте ми и двамата. Твърдвам аз, че имам да вода обедна емисия. И ако до вечера не се оправиш и не дигнеш фарчилото, ще си легна с първия срещнат. Той ще е голям късметлия. Повтарям, до вечера. Чули какво каза? Ще ти отпусна, ще ти аз хубаво на теб.